Треба син камен, ако може, молим те. Течкото ме жива пичка. Го фанах на лице место. Шок ми би да го мъснам топти от една синьо камен. Мърски. Ке може ли се дам с Дамара? Може ли с то пръстено? Не ми трябва век. Имаш ли родео? Не им родео. Усалата Малборо, какво родео? Фала. Запали, бе, селяк. Извинеш, херасат. Селян дура, женска кефанал. Ице, младенченце. Да смокна. Яо, колко ме е уво. Просто погълва, селяк, я задава. По 4 кутии пушам на ден. Слушай са, може ако саш вечери да ме разцъфташ? Как мора да те разцъфтам? Ти не ли още Лазо Дългио? А он ма да хампира на сред център? Слушната ли шо кажа? Селяки на селяко. Знаеш ли? Също сакам ти на мене вай вечеря да ме разцъфташ. Да ме разцъфташ. Ясна? Ти не ли още Лазо Дългио? Не. Па идам. Има ли някой тук, ще не го знае Лазо Дългио? Tonight, are you feeling alright?